И така, хора, Гошето беше в мисия да разбере какво се случва с къщата на Мисирчо. Ето онази къща там. Само да кажа, човек живее в тази къща. Да. Той се казва Принцип Ангел. Но му викаме Мисирчо. Да. Минава двама хора, но те не са от заподозрените. Той човек подгонял един приятел на Алекс с мачете. Само ако не знаете какво е това, голям нож. Също така има доста истории за тази къща и самият ангел Мисирчо на прякорът му. Той е заклал жена му. През 1891 година се водят легенди, че се е случвало доста неприятни събития с Мисирчо и с жена му. И после са хванали полицията и са хванали за 20 години са му летнали. Щом е избягал, е заживял тук в... Не е избягал. Нямало е пари да се купи нещо. И вече смисъл от затвора, като е избягал, е дошъл тук и нямало пари, нямало къща. Сега не съм сигурен дали е избягал, ама... Водят се доста истории и легенди за тази къща. Само ви кажа, това е една ветрен дол на старата спирка. Ако искате, елате да видите, защото ние не лъжем. Ето хора, точно до... точно на Вела Алята, щом тръгнете към старата спирка. Точно до реката. Да, ето там долу като е минете реката. циганската махала, да. Това Мисирчо май спи. Да, в момента Гош ще го наблюдава и се чудим, защото е затворил вратата. Тук извака да му затворя. Да, идваха хора, но така и не можем да разберем легендата за този човек. Ако можем хора... Ако искате продължение, дори да правим някакви неща, примерно да хвърляме камъни, поне 10 лайка. Абонирайте за канала и минимум 10-15 лайка. Да съберем 1000 лайка. 150. Ай, чао хора! Чакаме в следващия епизод. Ако има. Ах, Шушана, моя единствена.